Уф, какво? Уф, бъв. Какво лъщи? Няма да скачаш. Не, не. Ей, бомбонка, непослушна. Бомбонка непослушна. Ронка бомбонка непослушна. А ако знаеш каква са картинка някой път, значи в някакъв момент борят се, бият се, какво правят, в някакъв момент, вече като се окрутят, вече застава срещу него и започва да го облизва като ушите. Прическа му прави. Гугуни. Гугуни. Дръж опашката, хайде дръж опашката, дръж опашката. Опашката. Къде е опашката? Къде е опашката? Ела да видим опашката. Къде е опашката? Мен виж как ми умряха ми като ни... Що, от джагата е, ли? Някак не хвана ги манали, какво е. Аз вкъщи малко там присаждах. Това е едното да стане. Ходим да търся пръст при някакво, това там да батарическата градина в подарниците намерих. И тук там викам да се знаете. Рони, ела. Малкият той. Малкият. Камена се е развила. И бяха красиви и станаха.